Здравейте на всички ютубъри, аз съм Долг. Това е Minecraft Survival, епизод 1. Започнах нова поредица и мисля да я развивам. И да, ако се чуете защо не съм в VBOX, заради оня гаден, противен, мангалски циганин ми изтриха половината клипове, хакнаха им профила, така се каже. И да, сега не мога да качвам в VBOX заради мръсния противен циганин. Къде си направя къщата? Смятам да е ето тук. Ще направя под земята. Докато не събера материали и се направя по-хубаво. Ето така. Малка, скромна. Да махна тумия айтъмса. Така, ще направим крафтинг тейбъл. Така. Съберем малко сидове. Все пак трябва да си направим градинка. Някакво да ядем. Така, няма да правя много дълги епизодите. 5-10 минутки. Да мога по-бързо да ги конвертирам и да ги качвам. Естествено. Така. Сега отивам да си доправя къщата. Ще си направя на кирка. И ще събера малко камък. Така. Къщата няма да е никак голяма, ще е доста малка. И уютна, все пак. Ще си направя ферма за дини. Ако намеря изоставена мина и там честове. Така, ще си направя сега една каменна кирка. Една каменна брадва. И един каменен меч. Ето така. Да си направим чест. И да оставим някои работи вътре. Така, сега ще отида да търся храна. Тук има прасета. И то много. Този снежен биом много ми харесва, не е като оня с новото дървета, там е тъпо. Така, да отсечем дървото. Забравих да ви кажа, че съм с Timber Mod. Събера сидове. Явно не искат да падат.
печка. В този байом няма много дърво, но пък има много храна и много сняг. Изпуснал съм 2 пържолки. Така. Едното дърво вече е пораснало. Събрахме 15 дърво. Ще направим още един чест и една врата. ОМГ. Ето тук ще сложим. Нещо ми харесва как съм подредил честовете и тези работи. Смятам ето така да направя. Тук да сложа крафтинг тейбъла, а тук печката и така ще има повече място. Или пък не. Сега ще правя къщата от дърво. Извинете за лага. Така. Ау, супер много лаги. И да, смятам да спирам епизода. Това беше от мен.